Една продукция на Music Fan Production. Jesus, поздрав за Пърта и Медио, братя Георгиеви. Душманите отдалече гледат, мразят, пак говорят. Зависта ги яде отвътре. Братя Георгиеви са на мнението, че за завистливите няма място тука! Ако Бог на мене дал 5, нека на вас да даде 10. Но вашите ви човъркат моите 5. Подалеч от пърта да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Медио наказателя казва: подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. Music Fan, Jesus Production! Фамилия Георгиеви са на мнение, че завиждате на всичко, дори на малкото. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Пърта го швара казва: Завиждате на всичко, дори на малкото! завиждате на всичко. Сърцето ви не издържа на нищо жалкото. Боли ви, че някой е по-добър от вас. Мишки си оставате обратно в първи клас. Пърта го шмара казва: 5 като моите понякога струват повече от чуждите 10. Защото не е важно колко пари държиш, а как ги въртиш. Някои имат много, ама не знаят откъде им идват и къде им отиват. Аз може да съм с по-малко, ама всяка стотинка ми работи. Докато другите броят, аз умножавам. И накрая не се гледа колко си имал, а колко си направил. Подалеч от мене да седят злобарите, да се давят в интриги. Вие не спряхте. Що за хора долни, вече чудя ви се от тая ваша злоба. Май не наядохте се. хайде, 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 хайде! Братя Георгиеви казват: драслете се още, злобата ще ви довърши. Има да се учите от братя Георгиев, как да не бъдете мърши. Един от нас не излезе истински човек. Завиждайте ни, ние ще си правим нашия кеф. Братя Георгиеви казват: подалеч от нас. Хайде! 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 Чупката!